Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Аз съм Дари и в днешното видео ще си говорим за самочувствието. И имам тук една приятелче до мен, Ники. Здравейте! Той не иска да се показва в момента, но той е моя камера гай и днес ще бъде моя диалог, така че нека да започваме с видеото. Чакай, хубаво ли се вижда с това? Да, всичко е наред. Окей. Днес ще си говорим за самочувствието и за това как да го изградим. Първо искам да кажа, че аз все още съм тинейджър и все още съм млада и ми се случва някои неща да влияят на моето самочувствие и на начина, по който възприемам себе си. И дори на това, което вярвам, че мога да постигна. На теб случва ли ти се? Да, и на мен ми се е случвало. Аз съм малко по-голям от нея, но и на мен ми се случва и до ден днешен. Просто няма как да сме на 100% уверени в себе си. Да. Днес ще споделя няколко неща, които са ми повлияли на самочувствието, както позитивно, така и негативно. Ники също ще бъде тук и ще каже и своята гледна точка. Така че е време да минем към по-съществената част на видеото. Тук ще ти разкажем с Ники как да преодолеем някои от тях. И защо? Защото в крайна сметка всеки сам си носи кръста и всеки има собствен живот, който трябва да води по някакъв начин. Така че в днешно време да го разберем става все по-трудно, защото има твърде много външни фактори, които ни влияят. Но ние ще се опитаме да ги разгърнем. Нали така? Да. Добре. Първо живеем във време, в което обществото постоянно ни казва какво да правим, как да изглеждаме, какви да бъдем и как трябва да се държим, за да постигнем нещо, каквото и да бъде то. Но истината е, че тези очаквания често са изкуствени, фейк. Да, фейк, точно фейк. Да. Та на мен лично ми се е случвало да се сравнявам с хора, например, от социалните мрежи, които изглеждат по някакъв начин, които са се снимали по някакъв начин, които изглеждат прекрасно и перфектно и чудесно и са изключително уверени, да? И са изключително уверени и успешни онлайн. Да, изглеждат щастливи, все имат най-якия живот на света и всичко има прекрасно живота, една прекрасна приказка, но всъщност в повечето случаи не е така. Но всъщност, точно така, в повечето случаи не е така и ние знаем много малка част от техния живот. И не цялата история. За мен социалните мрежи са една сцена, на която ние просто излизаме и играем. Но не винаги това е нашия живот, какъвто всъщност изглежда в социалните мрежи. Разбирането, че не съм длъжна да отговарям на тези очаквания, които имам от чужди хора и социални мрежи и така нататък, беше първата стъпка към изграждането на самочувствие. Още малко за социалните мрежи, те враг ли са или всъщност са приятел, което е много трудно понякога да различим. Аз също бих казал, че могат да бъдат и двете неща. Могат да бъдат вдъхновение, могат да бъдат и начин, по който да те накара да се чувстваш по-зле за себе си. Точно така. Как могат да бъдат вдъхновения? Защото те са и вдъхновяващи, и понякога много разрушителни. Когато се влияем от тях и когато се влияем от другите как изглеждат, тогава вече стават разрушителни за нашето самочувствие. Да, аз бих казал, че по-скоро първо трябва да се научим едва ли не как да работим с тях и как да ги използваме, така че да не ни пречат на нас. Точно така. Да, аз съм също на твоето мнение. Вместо да се сравнявам, започнах да се вдъхновявам от тях и от другите хора, които са в социалните мрежи, които следя и гледам. И разбира се да си поставям граници. За социалните мрежи също се отнася. Това сме го говорили в предишно видео, нали така? Да, говорим. Точно така. Така, сега ще си поговорим малко за вътрешния диалог. За това какво говорим на себе си и какво говорим на другите. И ще ви дам един пример и ще го дам и на теб. Ако най-добрият ти приятел нещо не му се е получило или не е добър в нещо, ти няма да... или се съмнява в себе си по някакъв начин. Ти ще му кажеш ли, че той не е достатъчно добър? Не, естествено. Тогава защо го казваме на себе си? Не знам, бих казал, може би, че не е по-лесно да критикуваме себе си, отколкото да критикуваме някой, който ни близък. Което не знам дали има много логика, защото реално ти живееш със себе си постоянно. Защо трябва да се критикуваш и да се унижаваш? Точно!
това е нещо, което трябва да научим, че ние сме си много добър приятел и сме си даже едни от най-добрите приятели. И това съм го казвала много пъти на много мои близки приятели. Ти си последният човек, с който ще останеш. Ако ти сам не се подкрепяш, няма кой друг да те подкрепи. И е много важно какво говорим на себе си за нас. Защото както няма да кажем на най-добрия си приятел, ти не си достатъчно добър за това или не ставаш за това, ние ще му дадем конструктивна обратна връзка, за да можем той да надгради, защото ние обичаме нашите приятели. Защо не обичаме себе си така? Това е много важно. Нещо, което трябва да научим да правим. Да? Да, това е точно... Ти просто си го каза, аз точно това иска да кажа, че трябва да започнем да обичаме себе си, за да ни обичат и другите. Защото един уверен човек, поне в очите на хората, той обича себе си и е готов дори да остане в една стая със себе си и пак да му е забавно и приятно. Да. Между другото, това е един много хубав съвет, който ще ви дам. Излизайте си сами на срещи, излизайте си сами на кафе. Когато ви се пие кафе, не чакайте да има някой, с когото да отидете да пиете кафе. Излезте сами. Излезте сами, започнете да обичате себе си, да се грижите за себе си, защото, пак повтарям, ти си последният човек, с когото ще останеш. И е много важно да се обичаш. И реално също така, ти си човека, с който живееш цял живот и винаги си със себе си. Няма как да избягаш от себе си. Няма как да избягаш от себе си. Това е много добро. Не, наистина няма как да избягаш от себе си. От себе си. Може да се промениш, но пак няма да бъдеш себе си. Няма смисъл. Заглавие на видеото. Да. Сега ще си поговорим малко за... Това е последното нещо, за което ще си говорим. За действието. За действието. Накрая искам да кажа, че самочувствието се изгражда чрез действие. Тоест, то не идва от външни фактори. Истинската увереност идва от действията ни. Например, когато правим нещо, което ни предизвиква, когато постигаме някакви цели, когато излизаме от зоната си на комфорт, тогава изграждаме самочувствие. И дали би било с нов проект, с умение, което развиваме. Да, или просто да си излезем от зоната на комфорт, това страшно много развива самочувствието, според мен. Според мен също така, и ако постигнем нещо, примерно да вземем си успешно изпита в университета, да, или устно изпитване в училище, или някакъв тест в училище, това също гради някаква увереност в себе си. Да, точно. Така че това, което мога да ви дам като съвет, нещо, което на мен ми е изградило, може би най-големия фактор, който е в моя живот за изграждане на самочувствие, беше това да излизам от зоната си на комфорт. И ето тук можеш да разкажеш. Което реално в началото е много трудно и е плашещо дори, но повярвайте ми, лично от моя опит, колкото повече излизаш от зоната си на комфорт, толкова повече започваш да обичаш и да преоткриваш себе си. Ти кога излезе от зоната си на комфорт? Така излезе от зоната си на комфорт, че просто толкова... Аз им представям зоната на комфорт като едно кръгче, от което, буквално. Да, което просто всеки път, когато правиш нещо, то се разширява и разширява и разширява. Именно. Кога беше момента, в който просто твоя кръг стана поляна, поле, огромен? То при мен кръга просто се преобърна и стана коренно различен, защото реших да се запиша в Able Mentor, понеже имах сериозни проблеми със себе си и намразих себе си заради мнението на другите и училищен тормоз, но това е дълга тема. Благодарение на Able Mentor всъщност започнах да излизам повече от зоната си на комфорт, започнах да говоря за себе си, защото там те карат да говориш за себе си нон-стоп и постоянно. И отделно от това да излизаш пред публика и да говориш за себе си, което също е плашещо. Но това, което бих казала е, че благодарение на Able Mentor, аз съм човекът, който съм сега. Ще пляскаме ли за Able Mentor? Да, Браво, Able Mentor! Да, аз също вярвам в Able Mentor и мога да кажа, че той много промени моят свят и моята гледна точка за страшно много неща и от живота, и от професионалната част от него. Така че тук правим малка реклама за Able Mentor и само любов за Able Mentor. Дай сърчи се. Много любов. Да, е така. Много любов и... Много любов за Able Mentor. Запишете се, защото е безплатно. Да, това също. Да, което е голям плюс в България. В крайна сметка самочувствието ни се влияе от много фактори. Обществото, социалните мрежи, хората около нас, вътрешния ни диалог също. Да не се сравняваме, да се заобиколим
с правилните хора и да говорим за себе си с добро и най-вече да действаме, за да можем да изградим своето самочувствие, дори когато се съмняваме. Ако си стигнал до тук, благодаря ти от сърце. Надявам се това видео да ти е харесало и да ти е помогнало по някакъв начин. Ако това е така, ще се радвам да харесаш моите видеа, да се абонираш за канала ми, да ме последваш. Да я последвате. Да ме последваш в социалните мрежи. И също така изпратете го на някой приятел, който има проблем с себе си и с самочувствието като цяло. Да. Защото това би му помогнало. Наистина тези съвети са безценни. Много ще се радвам, ако го споделиш и коментираш за обратна връзка, за да мога и аз се науча на нещо и да ми помогнеш и на мен. Отново благодаря, че гледа и ще се видим в следващото видео. Чао!